първо газ, бе. Първо седите тогава гъста. Давай газ вече. Караш ли? Няма. Гъста се дава след като седите на гъста. Да. Когато си ми ръка, бе. Нагоре е гъста, тя е по оборота си върви. Ветер ще го пуснеш, да ли? Сега ще го спра, ще ми падне батерията. Другите батерии никой не ги взе, нали? Забравя. Да. На коя батерия? От телефона ли? Това не две чертички на фотоапарата. Забравих уния с батерията. Знам, Ма ви с нощ още трябва да се приготвите.